сега заедно. Христос възкресе Марк и Джейми. Хей, Лили, Христос възкресе, воистина възкресе. Какво ще кажа на Лили и Марк? Христос възкресе. А, така, как сте, мили хора? Добре сме, на слънце посрещаме Великден, както никога до сега. Сме на слънце, печеме тук на балкона. Ама този Велик ден е малко различно, нали, Лили, нали, деца? Защото няма големи трапези и без семейни събрания е голям разлика за нас. Как вие празнувате там? За нас също, ние сме заедно, Марк, цялото семейство. Без близките ни, те са на по 150 км от нас. Но пък, така, ще го запомним като един пренареждащ Велик ден. Мисля, че за всички хора ще е така. Може би имаме нужда от това. А така, и аз мисля, време е. Много е спокоен да ви кажа, честно. Марк, днес срещата ни ще бъде много специална, защото ще ви заведа на гости на едно семейство, което е пример за това как се преминават всички изпитания с любов и се побеждава лошото с много вяра. Семейството е на Деси и Митко, Митеви от Стара Загора, които бяха една от трите двойки, които си казаха да по време на спектакъл «Любовен еликсир» през 2015 година на Античния театър, а ти, Марк, пя главната роля, твоята коронна тази на Немурин. Боже Господи, аз помня, като беше вчера, дори 5 години са минавали вече. Голям спомен има и ще приноси това за цял живот, Лили. Не само за мен, обаче за моите 200 колеги на сцена с мен и над 2000 зрители. Тоест, те са свидетели на три много готини двойки, които се казаха да. И аз помня такива силни емоции по време на репетиции, ма още по-силни емоции, когато стигнахме на сцена. И за мен, и за всички моите колеги беше голям част, голям чест, искам да кажа, да бъде част от това, как да кажа, велик ден в техния живот. Ето за този велик ден в живота на три от нашите двойки ще говорим днес на Велик ден с семейството на Деси и Митко. Отиваме там на среща, те ни чакат вече. Здравейте, Христос възкресе! Воистина възкресе! Как празнувате днес Велик ден? Честно казано, много приятно, общо взето. Може да се каже, че така малко ни е тъжно, че не сме с близките с хора, но може, да. Нали, това до някъде пък на събира заедно. Кой, какво яйце си е избрал? Червено! Добре. Ако днес трябва да се ожените, ще изберете ли пак да се жените на сцената на опера Пловдив? Да, със сигурност. Абсолютно. Да, аз много... Та при нас нещата се случиха много случайно. Аз гледах по канала едно интервю, което се, нали, рекламираше, че ще се правят тези сватби. Деси беше в болница тогава. И им се обадях и викам, ако искаш да пробваме, нали? И съвсем случайно, то беше неделен ден, тя звънна. По съвсем случайен начин се е обадила и се е свързала с Нина. С Нина нали, директно. Тя обяснила за, нали, за нея, че е в болница, нали, че е на химиотерапия и всичко останало. И тя ми каза, свързах се и ни казаха, че може да се видим, нали, да бъдем ние една от двойките. Аз викам, ти се шегуваш. Най-вероятно някой там, може би, чистачка ли е вдигнал телефона и решила да се пошегува с тебе. Ме вика, как? Вие бяхте много мънички и аз имам едно видео, което сега ще ви покажа, за да ви припомня колко мънички бяхте, палави и чичащи по целия античен театър. Аз съм Няна. Аз съм Мишо. Аз съм Елица. Ало, отивам на сватба. Мама и тати ще се женят. На децата им разказахме за сватбата, че ще бъде в Пловдив, в Античния театър. Не сме давали много подробности, защото особено в тая възраст, те искат нещата да им се случат веднага. Мисля, че когато
Операта излезе от своята академичност. Много хора ще я припознаят, много хора ще намерят в нея онова, което не им достига. Ще се осъществи една наша много истинска идея. Изкуството да не е за самото изкуство на сцената там, далече да се разделяме на публика и артисти, а по някакъв начин да въздейства, да влияе, да участва в социалния живот, културния климат на града, в който ние в момента създаваме това изкуство. Защото ние го правим за тази публика, за този град, за днес. Мишо! Много, много приятни спомени така напълват в мен, защото аз тогава бях и в доста труден период, но слава Богу, всичко мина. И сега е много по... Нещата така вече са зад гърба ми. И си спомням само хубави неща. Знам, че това беше едно от нещата, които много ми помогнаха. Да... Как премина трудните периоди, Деси? С какво? Вяра ли, надежда ли, децата ли, семейството, любовта? Кое? Ами, мисля, че първо с вяра, второ подкрепата от семейството и от близките ми. И наистина много, много любов получих и търпение, защото това нещо не е нещо, което примерно за ден или за два да отмине, а е нужно време за всичко, но слава на Бога, всичко мина и вече е само лош спомен, който беше. Когато човек премине такова през такова изпитание, Деси, не му ли се струва, че всеки ден е велик? Абсолютно. Много пъти така, понеже аз след като вече минаха основните проблеми, които имах тогава. Отминаха, след това започнах работа и вече 4 години съм в една модна къща и работя там. И понякога човек забравя. Просто го оставя на заден план, но когато знам откъде се връщам и си благодаря за всеки един ден. Понякога ми е много трудно, но в повечето случаи си казвам, че винаги може да е по-зле. И това наистина е така. Защото има някои хора, които не се връщат там, откъдето аз успях да се върна. Митко, за теб Това изпитание, какво беше, как ти премина през него? Значи наистина беше доста трудно като цяло, като изпитание. Но тези неща не идват случайно в живота на хората. Те идват по такъв начин, че да накарат наистина се замислим за нещата от живота, за малките неща, които са ни дадени. И не трябва да ги приемаме като даденост, а трябва да ги приемаме като дар. Трябва да ценим всеки един миг, всеки един момент в този живот, който дар от Господа, и да бъдем по-добри не само към хората около себе си, а за всички хора, които са около нас. Да бъдем един добър пример и да търсим доброто във всеки един момент, във всеки един миг, който е около нас. Трудно беше, но Господ и вярата, която е в сърцата ни, която я носим, тя ни даде най-много сила и надежда. Семейството също. Децата са голяма подкрепа, защото те нито един миг не бяха далеч от нас. Те ни даваха много сила, много кураж, много надежда. Също с нас се молиха, когато трябваше. И постоянно, всяка вечер, когато седнем на масата, ни си казваме молитвата, да благодарим на Господа за храната и за всичко, което се случило през деня, и да помогне на всеки един човек в нужда. Затова ми се искаше да се видим и да говорим точно днес за тези неща, защото като че ли вие, цялото семейство, много повече от всички други знаете значението на думите смирение, вяра, любов. Затова сега ще се върнем към едни много щастливи моменти там на античния театър. Thank you.
Браво! За сключени! Младоженците може да са на булките! Беше готов и да пееш, де си не чак толкова. Открихте ли нещо ново? Открихте ли нещо ново за себе си на сцената? Ами аз като със себе си бих казал, че по принцип съм такъв, обичам както да пия, така и да танцувам. Аз го казах и в предното видео, което, нали, го снимаха. С удоволствие бих пробвал, но едва ли бих се представил толкова добре като професионалистите като цяло. Де си ти открили за себе си артистични заложби, музикални или някои нови, за които не предполагаше? Ами аз, честно казвам, си мислих, че ще се притеснявам повече, отколкото всъщност се притеснявах, когато бях на сцената. Хареса ми, но не мисля, че това е моето нещо. В смисъл такъв, не мисля, че имам дар да пея и това не се е променило от тогава. Но имаш сценичен кураж. Да, това се случи и беше наистина много хубаво и остави така много, много ярък отпечатък в спомените ми, в съзнанието ми и изобщо усещането, което ми подарихте тогава всички вие, наистина беше безценно. Una da bocca di china europea, si nulla parla di età americana, la parla ancora sotto luna. Destra tu. Ели то. Много ви благодаря. Много весел Великден да имате, да продължавате да изповядвате всички тези ценности, за които си говорихме в днешния разговор, да сте благословени, все така задружно и усмихнато ведро семейство, а пък ние ще ви чакаме на датата на 5-годишнината от сватбата ви. Ти почерпим с нашето вино, нашото лози, с нашия любовен еликсир. Да, и се надяваме да ви хареса. Весел празник ви пожелавам още веднъж от сърце. Много се радвам, че ви видях. И на вас. И на вас. Поздрави на семейството и бъдете благословени. Пазете се, бъдете благословени и вие. Чао! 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 Чао, деца! Ти признали си. Мъдете си. Няма как. А, не, аз това няма да, няма да го казвам. Нека да стане факт. Ако искате, снимайте го, го тълкувайте зад кадър, ама да не съм аз.
кабинета, ще го пишем репродуктивен кабинет, не директорски. Заповядайте, чувствайте се поканени, любовен еликсир ще има във всякакви дни такива разновидности, всеки както си пожелае, но ще бъде много, много, много хубаво. С най-голямо удоволствие ще ви чакаме. Благодаря Митко и Деси за тази вдъхновяваща среща. Благодаря също, не иска да кажа, благодаря, че ни върнахте на този специален момент и напълня нашия живот още веднъж със щастие. Лили, също искам да поздрави другата двойка в София и Пловдив. Весели празници и на вас! Весели празници! А ние, Марк, продължаваме след тази вдъхновяваща среща с още такива повдигащи духа. Утре предстои новия епизод на състезанието Шум, в което участие ще вземат представители на групата на оркестър. И която е дори и напред с яйцето. Лили, не ти чувам, кучето започва да лая и то е в празничен. При нас петлите кукуригат. Марк, весели чао празник! Чао и весел празник! Доскоро! Чао! Ще кажи? Чао! Чао, деца! Скоро. Чао. Чао. Чао.